движение, от дъх и чороликане. Отвъд картините, отвъд изображенията е мое всичко. И съм пребогата с охолно речно буйство и със нежен смях, с небесна сладост. На трепети и амат съм господарка. Ръцете и нозете са слугите ми, за да препускам по нектарения хълм на щастието. Пред мъдрия разкош на простотата въздишат дълго, като просяк. А в миг неволен полет, озарение и мое, мое, диша вътре, пее голям като самата мене, дворецът на живота.